Здравейте, приятели! Днес ще ви показвам едно нещо, ама ще го направя на лист и ще ми трябва химикал. Взимам си един химикал от моите, от раницата ми, ето ми е раницата, готина е между другото. Още не е напълнена цялата, но ще е напълнена. Искам да пробваме този. Ще пиша и ми трябва една тетрадка. Сега ще го затворя. Затварям си чантата. За училище станаха ми още 3 дена. Взимам си една страхотна. Не, на блокчето. Скъсам си един лист от блокчето. Ето го и листа. Сега ще оставим вътре, ще затворим и ще ви покажа какво ще правим. Сега. Взимам за чантата. Сега ще оправим малко тук, за да може хора, защото приятелките ми Янка и Милена са слипен и Марина отиде при сестрата си. Сега аз ще ви покажа какво ще правя. Оставям тук. Сега. Ето го и листа. Много е дебел и много трудно. Мисля, че ето го е химикала. Натискаме. Ото си има и такова. Червено сега го махаме. Айде, махай се. О, защо не се маха? Той като червената милатка, тя почти излезна. Бях маникюр. Маникюрът ми излезе. Не, отдръсках се. Наследило. Много трудно пише, хора. Ще ви казвам една тайна. Примерно сега, вижте как ще го направя. Ще пиша какво да пиша, хора. Бредели, какво да пиша? Кажете ми какво да пиша. Ще пиша заглавието. Написваме имена. Написваме имена. Написваме имена. Първото ще направим така сега, хора. Не забелязвайте, с къса шорта съм. Сега написваме много страхотно пишето. Само тук между да пиша голямата бела, аз написах малката и много страхотно пише, хора. На мен ми харесва. Като фломастери. Какво имам? Ще пиша Ани плюс Ема. Или не? Ани плюс... Сега ще напиша. Ще да направя. Ани... Тук малко се обърках. Така, добре. Ани плюс Асен. Добре, Ани плюс Асен. Тук малко го сбърках. Между не напиша, но написах и, ама пак го правих. Ани плюс. Сега да видим колко букви. Първата буква, колко А има? 1, 2. 2 А. Ще видим колко процента има. Колко ната има? 1, 2. Добре, пак 2. Колко Ита има? Само 1. Едно пишем. Колко са? 1 и 1 И. Стръскаме тях. Ето, 2 нули и 3 и 3. Сега да видим.
Събираме ги. 2 плюс е 3. 2, 3, 1. Сега 4, 3. Добре. Ани и Асен имат 43%. Да ни вължа. Ето как го направих. Съединих 2 плюс 1 става 3. Чакай да направя 3, защото го направих хубаво. 3. И станаха другите 3. Най-накрая стана 1. И 3 плюс 1, 4. И става тройката. Го слагаме тук. Ани и Асен имат 43%. Сега ще видим Милена с Марина. Сега ще го напишем, хора. Милена плюс Марина. Марина. Ето, написах го. Много добре. Сега, колко мъта има? 1, 2. 2 има. Колко ита има? 1, 2. Пак 2. Колко има? 1. Колко има? Колко? 1. Колко ната? 1, 2. Колко 1, 2, 3 и 1 р. Сега ето ги числата. Просто ние научихме тази игра от Джена. От Джена. Не. Кой я научи тази игра? Джена ни научи друга игра. Следващото видео ще ви показвам как го правя. Сега да съберем числата да видим. Може да е грешка, но правя го. Така за вас. Да ви харесва. 2 плюс 1 става 3. 2 плюс 3 става 5. 1 плюс 2 става 3. И 1 си остава. Сега ги събираме. 4 си остава тук. И тези остава 8. Така ли трябва да бъде? 3, 5, 3, 1. Бам, бам. И стана Милена плюс Марина има 48 резултата, моите приятелки. Сега ще пробвам аз и Янка. Просто ще напиша Радост. Радост плюс Янка. Анка и... Не. Янка, да. Янка. Сега, колко ръта има? 1. Само 1. Колко има? 1. 2. Колко дъта има? 1. Колко има? Само 1. Колко са? 1. Колкото 1. Ято. Я 1. На 1. К 1. Сега да видим как става. Само 1, 2 имаме. Защо така? Само ще си направя първи, втори, трети. Докато цяла лист върши. Значи 2. 3. 2. 2. И 1. Сега да видим 3. 3. 5 и 2. 55.
резултата. Радост и Янка имат 55 резултата. Добре, не стана хубава петица, ама да се има просто хора. Сега ще видим аз и Марина. Сега пиша Радост плюс Марина. Сега видим колко ръта има. 1, 2, 2 ръта, колко А. 2, 3 ръта, колко Д. 1, колко О има. 1, колко С има. 1, колко Т има. 1 М има. 3 и 1 и 1 на. Сега да се. Това и това са 3. Това и това са 4. Това е 2 и това е 2. Това и това са 5 точки. Това е 6 точки. What? За един резултат Радост и Янка имат 55, а Радост плюс Марина имат 56 с 1% повече. Сега аз и Марина. И Милена. Радост плюс Милена. И бързам, защото времето ме изтича. Става 12. Добре, това е последното видео. Това е последното и стигам. Колко ръта? 1. Колко А? 1. 2. Колко дъта? 1. Колко О? 1. Колко С? 1. Колко Т? 1. М 1 и 1. Миле Л 1. Едно и 1. Сега бързо. Това е 2. Това е 3. Това е 2. Това е 2. Това е 2. Това е 1. 3, 5, 4. Сега ще усмедам тук. 75. Аз и Марина имам 75. Хора, ето го и целия. Приключихме сега, като задачи съм. Приключихме и казвам ви чао на всички. Абонирайте се на канала, натиснете кампанката, сложете лайк и чао на всички. До нови срещи. И ако искате да има такива още, отзад нищо не съм написала, ако искате да има още такива неща, ще напишете искам такива неща и ще направя втора част, как правя другото нещо. Чао на всички и до нови срещи!